15 българи загинаха при потъването на туристически кораб в Охридското езеро. Утре в Македония, в понеделник и в България ще бъде ден на траур за реакциите в София. От студиото на BTV, аз съм Цветомир Семов. В Македония е Виктория Петрова. Здравейте от Македония. Да, по последни данни 15 души българи загинаха при потъването на туристически кораб в Охридското езеро. Кратка хронология на трагедията. Малко преди обяд туристически кораб с 52 души на борда отплава към Свети Наум манастира, който се намира в югозападната част на езерото. На около 200 метра от брега корабът започва да потъва. Според очевидци всичко е станало светкавично. По последни данни телата на 15 души са изкарани от водите на езерото, 12 са идентифицирани, 3 все още не са идентифицирани. Малко след инцидента пристигнахме с колегите ни Миролюба Бенатова и оператора Добромир Иванов на мястото на трагедията. Миролюба Бенатова успя съвсем за кратко да се срещне с част от оцелелите. Тя в момента е до мен. Здравей, Мира! Здравейте отново. Не знам дали колегите са успели да монтират кратки откази от това, което ние наистина буквално съвсем преди секунди успяхме да изпратим в София. Истината е, че пристигнахме преди 30 минути в Македония. Мястото, където се случва трагедията е на 1 километър от тук, където се намираме ние. Преди 30 минути попаднахме в вилната зона, в къщите, където са настанени, където предварително се дошли на екскурзия 52-мата българи дошли да посетят манастира Свети Наум. Пак не знам дали има връзка. Да, имаме връзка с София. Получихме и видеото в София, което ти успя да направиш броени минути след като пристигнахме. Значи предлагам ви да видим това, което хората казаха, откази от това, което те казаха, след това да продължим тук с една щастлива оцеляла наша сънародничка. На първо видеото. Ето ги по принцип. Писъците, но как да ги нарегват. Това са 40 души. Един е само в болницата, да, казаха на системи, защото е зле. Всичките тези са живи. Да. Секунда, че... Има ли още някой не записан? В момент има явно. Много трудно се спасих. Бях на... Значи кораба се наклони наляво. Аз бях седнала точно на лявата страна, по средата на пейката. Можете ли да плувате? Не мога да плувам. И точно в този момент, когато потънах, си представях филма «Титаник» и думите на екскурзоводката, която каза, че е над 200 метра дълбочина. И си представях, че ще бъда на дъното, защото не знам да плувам. Опитах се, обаче опирах в платното, което ни покриваше отгоре, за да ни прави сянка. Отстрани имаше някакво платно. Опитам се нагоре да излеза, опирах в платното. Опитах се настрани, пак в платното. И може би в този момент корабът вече се обърна окончателно и аз се появих на повърхността, не знам как. Но през това време, много дълго време аз гълтах вода. И когато вече си показах главата на повърхността, се хванах за едно столче. Но това столче някой ми го дръпна в този момент. И видях на моя колежка мъжа и просто се докопах до него. Той също не може да плува. Чух жена му само, че казваше: Иван не може да плува. Бързайте да го спасите. И повече нищо не помня. Чух, никой не виждах. Видях само моя приятелка. Да, Иван се спаси, мои колежки се спасиха. За съжаление, моята санитарка от неврология почина. Младо момиче с 2 деца. Всичко беше организирано, всичко беше наред. Нямаше никакъв проблем до момента, в който останат. Клинчев бе от регистриране в Хасково, в Димитровград. Заминаха 54 човека. Тръгнахме, всичко беше наред, нямахме никакви проблеми. До този момент, в който нещо стана на кораб, чухме някакъв шум и следващия миг всичко това се случи. Обърна се на една страна и всички потънаха надолу. Значи нямаше пояси,
На хората нямаше сложени жилетки, не знам дали е трябвало да има, не мога да кажа. Пояси хвърлиха някакви пояси в даден момент. Аз бях малко по-далече от другия край. И не можах да разбера, нали, но хората се хванаха за дъски, за каквото намери. Да си помогнат или просто шокове? Не, всички си помагаха. Абсолютно всички подаваха каквото намери на другия. Аз също на един човек дадах това, с което аз се бях хванала. Това са само част от разказите на оцелелите, щастливо оцелелите при този трагичен инцидент. Тук при нас, при Миролюба Банатова, е също една оцеляла пътничка на този кораб. Здравейте, аз само искам да допълня, че наложи се да пропускаме през съдбите на хората, защото наистина имахме броени минути и искахме все пак да можем да ви покажем част от техните разкази, но това, което разбрах ми се струва важно и наистина болезнено да ви разкажа, че 8 от жертвите са от едно село, това се казва Антон. Хората ги познават поименно, израствали са заедно, има цели семейства, които са загинали на 1 километър от тук, където се намираме в момента. За секунди хората разказват, че една жена от тези, с които разговарях, може би не сте успели да го видите, разказва, че не е можела да плува. През цялото време, през което се е давила, си е представила филма «Титаник» и си е представила как ще бъде на дъното и изобщо няма представа как е успяла да изплува и как се е спасила. Сега до мен е Деси, която е също така една от щастливо оцелелите и съм наистина щастлива, че мога да ви кажа добър ден, освен че оцелява е жива и здрава. Здравейте! Вероятно още сте в шок, но можете да си спомняте точно какво се случи. Качихте се на корабчето, тръгнахте към святото място и... Иначе както пътувахме, изведнъж просто се чу някакъв трясък и корабчето започна да се накланя на една страна. Започнаха да пищат хората и това стана много бързо, значи аз погледнах, аз бях на предната част на кораба, то започна да се накланя от горната страна. Аз излязох от горната страна всъщност и отзад имаше някакъв пушек и той се наклони, аз не очаквах, че просто се обърна. Стана така и изведнъж както се обърна, започна да потъва. И потъва точно за може би 2-3 минути на повече. Какво правихте вие, къде се намирахте? В това време бях на горната страна, над мен имаше едно момиче от нашите, ми казваше, че не може да плува. И аз се опитах да извадя, имаше един такъв спасителен пояс, да откопчая катарамата надолу, за да му подам да се хване. И точно докато откопчах катарамата, хвърлих така надолу да се хване, първо потъна. След като потъна, всички потънахме отдолу и след това се сплувах. И започнахме, значи повечето от хората бяха по-възрастни и не можеха да плуват. Аз за щастие можех, така че се запазих над водата, но беше много трагично и страшно, защото хората викаха, крещеха. В общи линии това е, значи... Някой подаваше ли, помагаше ли, имаше ли всъщност на самото корабче спасителни пояси? Колко бяха? Нямаше жилетки, имаше само 3 такива пояса, които седят закачени отстрани. Аз единия успях да го такива, да. Пластмасови, аз един успях да го откопчая, ако не бях го откопчая, може ще той да влезе надолу, но нямаше жилетки никакви. А момчетата, които бяха двете, много така... Като потънахме вече във водата, хората започнаха да викат, момчетата ходеха и носеха такива, тези, които караха лодката. Носеха най-различни начини, хора да търсят като се разцепи. Трески, такива работи, седалки. Всъщност имахте ли чувство, че сте повече, отколкото трябва? Не, аз си мисля, че нещо стана в машината. Просто се чу някакъв трясък и хора да започнат да се наклони целия и изведнъж потъна. Просто нямах. И само трески имаше такива. Мисля, че нещо стана там отзад, защото имаше много пушек, така като погледнах. Много второ. Не ми направи впечатление, не. Но в същото време, значи веднага започнаха да идват други лодки, докато идваха лодките, значи тези, които можехме да плуваме, подавахме на другите някакви такива предмети, за които да се хванат. Столове, дъски, такива работи, да, такива неща. Значи имаше на едно от тези пояси, се бяха хванали 5-6 нашите момичета.
И вече започнаха да идват други лодки. Светото вече дойдоха и започнаха да хвърлят такива жилетки спасителни.